след училище, нали? И си почиваш, нали? Лятото започна и свърши. Всяко дете сега сълзите си бърши. Едните ще се радват, че ще учат и музика ще учат. Другите пък ще реват. Настроение няма да имат. Боби по коридорите ще бяга от учителската тояга, защото говорил за телефон, вместо за жизнения цикъл на кон. Главата му било да яде бомбон, имал за бобол и се сблокирал с телефон. В часа по философия Петър направи гония. Клюкари заедно с клюките по времето на бурите щяли да пранкват госпожата, да затварят в барака, в мрака да напишат двойките Асус и Бака. Като дойде столовата, почва за храна войната, банички в устата летят, децата танцуват, от апетит препадат и почват да летят. В наджанките кът за банички и почва мания с оправдания. Миро искал мир, а Бойко искал бой. Иглиска искала игла, за да направи беля. В този хаос идея ми хрумна да открадна баница с сирене и найрям пиене. Само че след тези от смях башни идват и домашни, но никой не му дреме за ценното време, а им пука само баничка да се вземе. За да се спре този ужас, почвате му раздаване и щастието потъна в забравяне. Докладнах микрофон и стана 100% гравитация. Почва новата платация, учебниците в космоса, приземява се весела корпорация, джанки и банички летят. Учебници се изпаряват, децата се радват, вече няма цел и път. Бомбони летят, едните ги ядат, другите летят, трети джемове броят и от бомбони кола строят. Учителките отиват в отпуска и там им добре, но ще се завиждат на децата в училище. Пилето! Какво? Кой отговор е верен? А или Б? Не знам. Ти защо не ме слушаш? Гоня те от час. Колко беше си добре в... Да беше като в съня, сега банички да плющя.